Вие сте с Hotspot, как се казваш? Кари. Кари. Анди! Миро! Ралица. Венци. Пак кажи как се казваш. Анди. Смей се, да? Добре, добре. Кого ще поздравиш? Ще поздравя и тия там. Уи. Най-добрите ми приятели, Крис и Тедо. Крис и Тедо. Доми. Добре. А ти, Анди? И всички. Много поздрави. Всички и моя нов скейт. Скейт имаш, как? Какво пише отдолу? Нова як, нали? Това е супер цвят, ти? Всички водаци. Всички също, бат. Всички, всички, всички. С коя песен? Моли!